Здравейте, аз съм Стефан. Сигурно ме познавате от предишния клип, от предишния ми канал, Стеф Михов. Ще го имам в описанието на канала. Има го в там приятелските канали, там каквото не знам какво беше, как сме го кръстили. Така, няма да ме виждате, да ме чувате, също да ме гледате как играе, да ме чувате. Аз също ще бъда само по техническата част, например, ако ще правим влогчета, защото ще правя влогчета. Точно аз ще правя влогчетата. Имам над 10 теми в момента, които ги пиша, продължавам си ги пиша. Така, защото винаги за някой влогче ти трябва сценарий. Разбира се, че ти трябва сценарий. Иначе на какво ще говориш? Така, днеска играем Дъби Вайников и Сак. Играта е много интересна. Сега ще ме питат откъде си я теглите. От Замунд, разбира се, откъде си я теглите. Така. Историята на играта е доста интересна всъщност. Така, значи детето си седяло, майка му си гледала телевизия, майка му била много набожна и по едно време тя такова седяла си и веднъж получава сигнал от Бог, напътствия, да вземе играчките на детето. Тя ги взима. После детето си седяло, не правило нищо. После майка му получила още един такъв сигнал, или не знам как да го наречем. Получил още един такъв сигнал, в кавички, може би, да убие детето си. Да, ако наистина вярвала в него, да убие детето си. И тя започва да го гони и да го убива. Той бяга и сега ще видим. Така, накрая на играта се виждаме с майката, най-големия бос. След всяко ниво има един бос. Така. Старт. Така, мен няма да ме виждате много, както казах. Защо ли? Защото не обичам да снимам много. Мога да снимам там туториали. Тук много бавно по принцип играта, докато мина от тук до тук. Така, в момента съм с нова програма, ако ме знаете отпреди. Така. Тук са дори контролите. Така, на къде да тръгнем? Музиката уникална, на мен много ме кефи. Ако сте играли, знаете, че музиката е жестока. Не знам защо, мен много ме кефи тази мелодия, тя не е и песен дори. Общо, ако сте гледали, какво това е? Сти мушица. Аз скоро я играя. И така. Стреляй. Букук нещастен. Така. Ще питате с коя програма снимам. Снимам с Bandicam. Така, чакайте секунда. Bandicam, да. Не искам, чакай малко, слуш. Каква е та бомба, е? Тия лайденца. Това как звучи? Това как звучи? Виждате ли тия лайденца там горе? Бегайте от той, бегайте от той! Бегайте! Бегайте, букук! Айде, до тук бях. Така, виждате ли тия лайденца тук? Тия лайденца трябва да ги гоните. Така. Това е момента да ви кажа за моето действие в този канал. Защото аз общо няма да правя нищо, както казах по-напред. Така, чайте да щупим това лайно. Не знам, що аз му нарича лайно, защото на такова ми прилича. Не знам за вас, но на мен на такова ми прилича. Така. Парички, нещо, какво пускаш? Говно, какво да пускай? Аз не съм свикнал с тия контролера. Ще правя какво да играем и не знам как ще кръсти тази поредица, в която ще показвам доста игри. Например, решил съм там към 50 игри да покажа. Така, ще има още един човек. Това не го знам какво е това. Това е нагоре. Това не го знам какво е. Каква е тази обуща, бе? Какви сте обуща, бе? Или какво е това? Кое е това, бе? Имам две бомби. Което е? Стреля ли ста? Ако спре ста? Не се стреля. Не знам. Взима ли се?
Това за първи път ми се получава такова нещо. Взел го, каквото е? Какви сти обуща, бе? What? Какво? Добре. Ясно. Да, разбрах, че се радваш на обувките. Ясно ми е, че се радваш на обувките. Аз се радвам, че имаш нови обуща. Колко красив. Секси. Секси, фак. Така. Другото момче ще продължи да снима на Дейзи. Така. Опа, Гандам стая. Така. Ще показваме различни модове за различни игри. Аз наистина да го правя тази простия. Не знам. За мен простотия не знам защо. Но третото момче от нашия екип. Нашия екип, така. Тук ми се бъгва. В стената много се бъгва този човек. Не знам защо. Сега колкото съм играл, докато се бъгне в стената направо, как съм се нервил. Тега ще игра... Какво ще игра? Ще видите нататък какво ще игра. Няма ви казвам сега. Защото съм гад. Няма ви казвам, защото съм гад. То как се бъгва в стената. Как съм го мразил това. Тия лайненца, защо не пускат нищо, бе? Ще снимам точно 10 минути на тази игра. Моите клипове ще са по 10 минути. Няма по повече, защото нямам време. Имам си мой лични живот. Не съм като повечето такива... кажете ги, бе. Летсплеяри или влогари да си седа непрекъснато пред компютъра. Всъщност го правя. Така. Ще направя веб страница. По-късно, като съберем, да кажем, 50-100 човека, ще направя веб страница, може би. Може, да, що пък не. Фейсбук страница ще ме видите в описанието мене, моя Фейсбук. Може би скайпът ми, не знам. Ще видим, ще си помисля така. Всъщност ще бъде по 10 минути, защото Bandicam не ми позволява, това е Bandicam програмата, с която рекордирам, Bandicam не ми позволява повече от 10 минути, защото не е купена. Скоро мисля си я купувам, защото програмата е готина. Но мисля си взема една друга. Така, за моите влогове ще направя едно специално интро. Защо не снимам с Fraps, ще се питате, защото мразя тази програма. Просто не съм... Знам настройките, знам всичко перфектно. Просто не обичам, защото няма как да се паузира клипа. Това е един гадното нещо, защото например като те нахълта сталата и почне да си става едно, що не се щупива. Да, лайнаса си, не ме правите лайнаса. Тия бокуци. Я да ми дали се щупи. Ето, мина си през него. Добре. Не иска се щупи и да си ебе майката тогава. Вау. Това трябва да сложа такова. Колко пъти напослах си го? Не само 2 пъти, 3 пъти. Не е толкова много. Така, имам 2 бомбички. 0 парички, защо пък не? Трябва да си изключа. Музиката е хубава, но дразна нещо. Това лайненце тук, как ме дразна тия лайненца. Айде, стреляй по това лайненце. Така. Моите влогове ще са от другата седмица, да. Общо взето всяка неделя. Да се събират повече гледания. Така, накъде нямам ключ, така че няма отивам към вратата. В момента снимам ли? Аз снимам, как се стреснах. Така. Това беше от всичко от мен за днеска. Очаквайте скоро другото момче да снима. На Дейзи мисля, че не съм сигурен, но ще бъде дълго клипчето, така че ще го разделим на по 20 минути. И това беше от мене. Очаквайте още от тази игра. И сега... Добре. За последно да гръмнем една бомба, така. Тук да се самоубием. Така, айде. Харесайте, споделяйте, абонирайте се. Общо всичките тия простоти. Айде да се гръме, бе. Чао!